Оба бихуа. Тоа е дори да послам да кажа да тези деца, да искам да споделя нещо много важно чрез вас, приятели. Често ми дават един въпрос, журналистите, телевизии, познати, ми казват, защо си тук? Какво правя тук? Нека да видят този отговор, тогава ще знаят защо съм тук. Заради вас, всичките приятели. Тази изложба, аз я дадох едно име, което се казва Слънчево достойно петлище. Защо? Те са деца, които ги виждаме, не само тези, а вашите деца. Всяка един дете на дете има нужда от игрища. Не само да давам бит хлеба да се радва едно дете. Аз ще уча тези деца не да скарват тази петлица. И нека да има бутикреба от другите колеги, които могат да го правят. Сигурен съм и убеден съм, че 14 годишно дете, като прави сега перфектно, след 2 години, сигурен съм и ще бъде подпорка за мен. Сигурен съм и ще ми помогне. И се с удоволствие бих го взимал да работи при мен. Затова да се горявам и бъдещо на едно дете. Едно дете, когато слави на 18 години, няма да остави на улицата, ще бъде независимо, защото ще скарва той с достойно наистина да се сдържа и да бъде независим. Затова надявам се, от екрайбата на други колеги, други познати, независимо каква професия, независимо какъв занаят, може да дава едно достойно бъдеще на едно дете. Второ, ние тук само да показвам тази идея. Явните неща тук не се подават. Ние тук не събираме да искаме помощ от никого. Ние искаме пари, ние искаме нищо. Тяхните неща тук не се продават. Моите неща тук не се продават. Които искат да открепят тези деца, всички да знаят къде живеят. Оттам може да купуват и тяхните неща, които ще се радват и за тях, защото истински. Тези деца правят перфект. Затова, приятели, много ви благодаря. Кругна цал, обичам ви всички. Радвам се, че сте тук. Благодаря ви всички.